Здравей, радвам се да те видя. Радвам да ви видя. Сега ще получим един адекватен съвет. Някой. Надявам се. Ние тук сме дигнали пак шпагите и то аз признавам, малко започнах този спор. И аз благодаря на Люската, че те поканя точно теб. Не знам как стана, обаче ние в момента спорим люто за това къде да ни учат децата, защото аз имам дъщеря, която е вече в подходяща възраст да мисля за висше образование в чужбина или тук. Да, обаче... Тоест навлизате в зоната на паниката. Но избора. Искам аз да изясня какви са позициите към момента, защото ние постоянно си спорим четирите. Въпрос е, аз нямам нищо против деца, които наистина имат качества и талант да продължат своето образование в чужбина, в това няма нищо лошо. Аз съм против тази, не знам, мода ли да го нарека и така нататък. Хайде, юрош всички деца в чужбина. На всяка цена. Ама то дали детето има данни, дали има възможности, дали иска, дали не иска, просто дали е нужно. Просто защото на комшийката или на приятела детето... Аз говоря от българския менталитет. Не може просто да не отчиташ индивидуалностите на едно дете и че то може, ако наистина получи едно образование за неговите възможности, което е добро в България, да го буташ. Знаеш колко деца вълнуват? Имаме гост, той влезе и 10 минути не може да го... Ти си го после изрежи, бе. Аз искам да си обясна. Аз моята снежка да ни я ли правя? Много дълго. Ама издръжи се. Защо вие не ми дадохте това си го каже пред нас, което беше? Вие си казахте... Не дей приключва без нея. Мислила съм я. Нито веднъж не съм го казвала. Какво ти беше проблема да си го изрежеш след това? Въпросът е, че след като той влезе, трябваше веднага да се започне работа. Сега пък аз мога да изляза. Ние сме доста често така. Ти не се шашкам. Не се шашкам. Смятам наистина, че това е много решаващ проблем в българското общество. Ученето на всяка цена на висше образование. И аз ще започна от това как аз съм решил да уча английска филология. Съвсем нормално е един човек, който е учил в гимназията, в която е сядал на чина, където Димчо Дебелянов, Яворов, Васил Левски са учили. Аз наистина съм възпитаник на тая гимназия и съм възхитен от чувството, с което съм влизал в стаята. Съвсем нормално е той да стане филолог. Не знам защо, ако в едно чипровско семейство, например, където хората правят килими, например, и спестят някакви средства, решават на всяка цена, че най-добрият вариант, най-естественият вариант за детето им е да го изпратят в чужбина. Той има много по-добър шанс да стане страхотен килимар и в никакъв случай няма да е по-малко щастлив, отколкото реализирайки си като маркетинг менеджер или каквото. Аз казвам моя случай, защото от цялото нещо това тръгна. Тя учи графичен дизайн. Айде сами кажи честно. Аз съм завършила графичен дизайн. И ти, айде двамата ми кажете сега. Аз имам много пряка връзка и пример да ви дам. Добре, мога е да си страхотен архитект. Да, аз съм абсолютно убедена, защото не сме семейство килимари, нали, очевидно, и нито от нас не може да го попредаде, че в България не е доброто място да се завърши графичен дизайн и да се направи един добър стаж или практика. Ти, например, как реши точно българска филология, доколкото прочетах? От това, че обичах да пиша и да чета. Защото си правих кеф. Откъде си взимала вдъхновение за това? От свои преподаватели, от семейството, от книги, които си прочела? Абсолютно. Да. Значи съвсем естествено е хора като мен и теб. Аз, например, живеех отново по стечение на обстоятелствата до детски отдел на библиотека Иван Вазов. Естествено, до 7-ми клас бях изчел всичко на света. Живеех с Емилио Салгари, Карл Май, Майн Рид в главата си. Последствие, естествено, се запознах и с много по-различни хора, като Валери Петров, например. С поезията на Лилиев съм се сблъсквал още в невръстна възраст. И това естествено те води към никакъв случай. Дали на всяка цена трябва да се учи в чужбина? Ние за това спорим. Значи аз в Харвард съм се появил вече, когато бях доктор. И на много по-късен етап. Това, което ми прави впечатление, обаче искам наистина акцент да обърна на това. Няма голяма разлика в съдържателния план на това, което се учи тук и там. Аз казах същото. Това, което е като... Аз отидах с стипендия. Значи, тъй като бях в един изследователски институт, Рочестър, защитих докторантура и ми дадаха шанс, предполагам, имало квота за източноевропейци. Отдавам и на шанса всичко, което ми се е случило. Спечелих стипендия, можех да избирам от лингвистична катедра в Принстън и в Харвард. Естествено, значи дипломата тежи много повече. Основната разлика ще ви кажа каква е.
Това е ежедневието. Това, което вдъхновява един човек, аз ще ви кажа интересен случай. Първата ми среща с вдъхновението на всички около мен в Харвард беше една вечер, когато в 11 часа обявяват края в читалнята на възможността да си там. И аз естествено предполагам, вглъбен в книгите, че съм единствения ненормалник останал. Вдигнах си главата, видях, че абсолютно цялата читалня е пълна. Идват квесторки и буквално ти събират нещата да си тръгнеш. Защо тези хора са по-вдъхновени? Мисля, че това е много по-важно. Ами ще ви кажа, значи, първо, образованието няма география. Знанието няма география. И това, което аз съм получил в България от спорта, което е изключително важно, е да имаш режим, да имаш възпитанието, да си отговорим пред себе си. И според мен, когато попаднеш и на правилните преподаватели, това се случва естествено, когато го заслужиш. Това е една максима, че човек намира правилния учител, когато е готов за това. И според мен, когато дойде момента аз наистина да слушам лекции на Умберто Еко или на Робърт Редфорд по филмова сценаристика, тогава получаваш съвсем друго усещане за това какво се очаква от теб. И как си мотивиран? Мотивиран съм и от това, че... Никой не ти казва, че не трябва. Аз имам към вас един въпрос. За да направят хонорис кауза в университета, но не ни чете лекции. Защо? Искам един въпрос да ви задам на... Това използваш само от личната си позиция. Задавам ви следния въпрос. Всички сте били свидетели в семейството или ваши познати или съседи, как панически влизат в кандидат студентска кампания. Нали така? Виждате го това по семейството. Ще го видя. Защо българското общество има свойството да истеризира едно такова кандидатстване? Да го прави на всяка цена. Мога да ти кажа живот и смърт е положението. Защото в България има една така максима. Влиза се трудно, изкарва се лесно. На Запад обратното. Влиза се лесно, изкарва се трудно. Въпросът не е да минеш тази заветна стена, а какво ще научиш в 5 години вътре. Знаете ли какъв е въпросът е, че когато отидеш да кандидатстваш за работа, ти казваш, ето аз имам тази диплома, другия казва, аз имам 2 дипломи, обаче той си е купил. За мен, аз не обичам по някакъв начин да се боря с хора, които са си купили дипломите. И това нещо много често се случва. Това и така и не е така. Ще ви кажа защо един университет като Харвард, например, който има 3.2 милиарда бюджет на година, защо той гарантира качество на образованието? Защото те са сигурни, че всеки един ден, който си прекарал там, ти се е случило едно и също нещо. Ти си отишъл, участвал си активно в някаква дискусия, трябва да направиш презентация, не просто да слушаш мъмлещ професор, чийто учебник си купил на всяка цена, което се случва тук. За това говоря. Но има и нещо друго, което искам да ви кажа. В България има страхотни преподаватели. Аз имам страхотни студенти и ученици. Нямам много обективна представа как се случва това. Тоест характера на човека е изключително важен. Аз тук съм намирал вдъхновение от това, че като съм се опитвал да превеждам Шекспир, например, съвсем случайно прочетах, че Гео Милев на 17 години го е превеждал. Не е имал речник тогава англо-български. Разбирате ли за какъв човек става дума? Това ме вдъхновяваше да стоя с часове, да се боря с всяка дума. Тук също човек може да намери вдъхновение. Добре, ти защо се върна в България? Защо не остана там? Значи има за мен нещо много важно, което практикувам. За да е щастлив човек, трябва да има баланс. Трябва да намира щастието в емоциите с близките си. Трябва да намира родителите си всеки път визуално, когато му е необходимо. Така, но за съжаление много малко хора се връщат. От всички, които излизат да учат извън страната, всеки се устройва по някакъв начин, създават семейства, приятелства и така нататък. Само тези, които имат една много силна носталгия към страната, само те предпочитат да се връщат. Нали така е? Да, по-малко така е са хората, които се връщат. И аз от това се дразня, че изтичат, нали, ние го казваме изтичане на мозъци, страшно много млади хора, способни хора, отиват и се реализират навън. Това според мен е стереотип. И аз смятам, че това ти не мислиш ли, че като отидат там, те работят повече за България, отколкото ако са тук? Ама не за стереотип. Защо да е стереотип? Аз съм против това българско чуждопоклонничество. Ние тръгнаха първо вълните да работят всички в чужбина.
След това тръгнаха изведнъж модата, всички ще си учим децата в чужбина. Аз не съм. Безспорно. Смешно е да казваме, че големите университети не предлагат едно страхотно образование. Аз съм, както казах в началото, за това всеки да си прецени докъде стигат възможностите на неговото дете и дали това дете има място или да не го върнат още първата година, защото знаем и по вестниците колко деца имат депресирани, върнати. Но тук има една важни неща. Само искам да ви възразя, понеже аз съм голям противник на така нареченото изтичане на мозъци, защото за мен това вече е смешно да се говори. Ние сме в Европейския съюз. Европейския съюз е като щатите, само че в Европа е една голяма общност. Чакай малко. Тъй като много се занимавам с това, ми е любопитно. Стратегия 2020 предполага, че 20% от всички учени, висши, смисъл, хора, които са с висше образование в Европа, са длъжни, и то организирано от страните членки, да обиколят и да учат някъде навън, за да обменят информация хора. Това не е изтичане на мозъци. Това е днешния ден. Разбираш ли? Да. И това, че те след това работят във Франция, в Германия, в Италия. Ние сме в Европа. За младите хора Европа младите хора, добре, но нека този процес да бъде и за България. Нека да идват и други млади хора тук. Ако не образованието ще идват, ама ако е приемливо с нещо. Добре, интересно ми е вас, кой ви е насочил, когато сте били на този кръстопът? Например, ти как реши да учиш това, което си учила? Графичен дизайн. Първо аз съм завършила математическа гимназия, много обичах фотографията и рисуването, правих си най-различни мои си видове реклама, изрязвах от списания, много обичах и облепех цялата стая и така дойде тази страст към реклама да изразявам вътрешните си емоции чрез някакъв вид графика. Но тук си го завършила, нали? Да. И имаш ли усещането, че ти се губи тази глобална картина? Губи ми се, защото, да речем, моята братовчетка е завършила в Америка графичен дизайн, аз съм завършила тук. Разликата е от тук до тук. Тоест в университета, в който в България завърших, можеше въобще да не ходя на лекции. Мислиш ли, че ако си инвестирала същото време и усилия, както нея, нещо по-различно ще да случи? Ти стояла ли си като нея часове на ред вечер да чертаеш, да се занимаваш? Точно там идва проблема. Аз мисля, че проблема също не е изцяло в образованието, а в това дали ти искаш да учиш или не. Защото когато един човек, когато вече минава тинейджърска възраст и става малко вече по-висш разум, ако мога така да изразя, и се ориентира той дали ще бъде работник, дали ще бъде шеф. Тоест ти се решаваш, аз ще бъда работник, цял живот ще работя, за някой ще имам един нормален начин на живот. Другия вариант е не, аз ще съм самостоятелна единица, ще си направя фирма, ще постигне нещо. И хора като Бил Гейтс, като Стив Джобс, като Уолт Дисни, като кой още? Като Лейди Гага, Джеймс Кемерън и така нататък. Това са хора, които са приети в колеж и още на първия, втори семестър казват, аз нямам работа там и започват вече те действат, си правят собствен бизнес и други успели хора. Тъй като Ива много ме засегна преди малко, много било смешно това, че... Аз съм противник на термина изтичане на мозъци. Добре, ако не е бил точно добре, ако този термин не е точен, абсолютно никой не може да е против статистиката, че в момента населението на България е застаряващо, че в един момент просто младите хора, просто няма млади работещи хора. В момента, в който тяхната единствената им мечта е да отидат да работят в чужбина или да учат в чужбина. Да ги вържем на сила. Значи ние, не говорим да ги вържеме на сила, но по принцип това е един процес, който ние, родители, може ли да разреша в нашите деца? Напротив, ти така. Чакай, че се скарахме сега. Вие според теб има ли география въобще образованието и реализацията? Щастието няма граници. Разбира се, че няма граници, но аз го говоря това с някаква тъга. Че виждам страшно млади хора, които се устройват навън, а тук остават хора на ръководни длъжности. Малко ли се чуем във вестниците, когато четем, че някой със средно образование ни ръководи, някакъв, който няма, разбираш, и няма нужда. Но има и обратното, значи връщат се страхотни хора. Аз имам приятели от Оксфорд завършили, от Харвард, които се връщат и инвестират много усилия. Аз не казвам, че напротив, но са единици. Аз съм учила в чужбина и съм се върнала. Защото за мен е важно да върна това образование обратно. И знам страшно много хора на моята възраст и по-млади, които са се върнали. Искам, обаче не го виждам това като процес. Напротив, значи статистиката е, че от сегашното поколение повечето студенти, които учат в Европа, говоря не в Америка, се връщат обратно. Твоята статистика е някаква друга. Искате ли да ви разреша спора, за да може вие да се поотпуснете, след което пак... Боравим с различни факти. Очевидно, според вас, кое е общото между всички, които успяват тук или навън?
някакви общи такива универсали да определим. Аз мисля, че се зависи изцяло до човека, без значение дали е в България, в чужбина. Трябва да си амбициозен, трябва да искаш да направиш нещо със себе си. И даже и да нямаш нужната диплома, ти можеш да си купиш учебниците от библиотека, от книжарница. Това е. И да се го... Това е решението. Значи успелият тук, успява и там. Ако той инвестира същото количество усилия, ако инвестира време, ако получи вдъхновение, той трябва да го търси. То не е природно явление. Ако говориш за нашето поколение, може би, но тяхното поколение, на нашите деца в момента е различно. Ако ти му направиш едно европейско самочувствие, вкараш го там, той се чувства наистина дете на Европа. Ще ви кажа откъде идва самочувствие. Той ще се чувства добре във всички краища на Европа и аз ще се радвам на това, дори да не се е върнал в България. За мен, извинявай, най-важното е доброто на моето дете и как се чувства. Аз пък искам мен да ме управляват едни наистина образовани хора, които са завършили всякакви университети и се връщат тук, нали, а не остават там по места. Аз искам да бъда управлявана след време, да дойдат. Защото преди време... Защото, значи, аз не казвам, че никой не се е прибрал. Казвам, като за пореден път казвам, че просто са все още малко хората, много по-малък е процента на върналите се, отколкото тези, които... Знаете ли, аз имам следната извадка, тъй като всяка година 15 на 20 кандидат студента готвя по различни тестове. Това, което съм забелязал, е, че универсалната обща черта за всички е, че са спортисти. Тези, които успяват. И ще ви кажа защо. Защото имат режим, имат самоуважението, всеки ден да искат от себе си да полагат тези усилия. Независимо дали баба му има имен ден, дали той има на другия ден рожден ден, дали вечерта е излизал. Всеки спортист е отговорен пред себе си. Не е само въпрос на лични качества, а и на мотивация. Казах ви случая с това как едно дете се промени, отивайки да учи навън. Ще ви кажа нещо друго, което мисля, че няма да възразявате. Външното образование, европейското, е много по-съобразено с бизнеса, много по-практическо ориентирано. И когато един човек от графичен дизайн отива след това да прави Гери стаж при Армани и Бенетон, това са тези. Извинявам се. А тук къде отиваш? Всеки има този шанс. Трябва и това да помислим. Говоря, когато аз отидох тогава да правя едно проучване за висшето образование в Белгия, за моето дете пак, и казах, тази специалност много ми хареса, след 2 години ще има ли? Те казаха, не знам, ако живота иска, да. Те са много по-адекватни на това, което се случва в света в момента, докато нашите учебни планове не са променени с години. Добре, аз пак ще върна темата на това ниво. Ето, например, в класа на моя син абсолютно всички деца искат и ще кандидатстват в чужбина и абсолютно всички към момента нямат желание след това да работят в България. Значи всичките са с... Мене тази тенденция ме тревожи. Че абсолютно от всички деца в момента, които, нали, са на прага да изберат своето висше образование, нито едно от тях, аз не съм чула, ще завърша в чужбина и ще се върна. Това е, което се опитвам да ви го кажа, защото на времето аз също съм работила в чужбина, Люси, но тогава като че ли ние бяхме малко по-различни. Можех да направя кариера в Италия, но аз се върнах, защото смятах, нали, че тогава може би в България по-добре, някаква носталгия, някакви патриотични. Ние сме възпитани по по-различен начин, докато сега не знам и ме тревожи това, че нито едно от децата не желая да се прибере в България. И аз не смятам това за нещо много хубава тенденция. Аз не го смятам, това за положителна тенденция. Твоя син, ако отиде да учи и да работи навън, това ще притеснява ли? Аз предпочитам той да дойде да работи тук. Дори да завърши в чужбина, аз предпочитам да работи тук, защото той, ако е кадърен, ще може да се реализира и да покаже. Ако не може, ако имаше деца, ти аз имам превъзходен син, да. Имаш. Добре. Когато порасне твоето дете, къде ще учи? Ами, където пожелае. Където му стигнат силите. Общо взето смятам, че възпитанието и образованието се приливат в една зона между 7 и 8 клас. До тогава децата според мен нямат право да избират. Добре. Трябва да им се организират ценностните системи. Но след това смятам, че ако стане добър готвач, аз ще съм изключително щастлив. Те от първи клас започнаха да ги изпращат. Има деца, аз не знам как това дете... наистина е аномалия. Съгласен съм с Юлиана. Аз се боря с тази аномалия в България. То едва проходило детето и те вече в швейцарски колежи. Имаме такива случаи, когато се връщат деца от Англия и те там са наистина увредени, разбирате ли?
Защо? Чакай, че ми повредени. Аз ще раздавам вече думата като професор сега. Айде, ние сме тук в залата. Трябва да дигаме ръце. Заповядай. Благодаря. Аз предлагам един трети вариант. Мога ли да ви го кажа? Той е най-лесният. Вместо да мислиме дали да ходим в чужбина или в България. Взимате една мотика. Отивате в гората. И търсите нещо като ето това. Не го гледайте така концентрирано, това е философският камък. Как го вкара вкъщи без да се усети? От векове насам се предполага, че ако имаш философският камък, мигновено получаваш нужното знание. Как като се удариш по главата? Сега ще ти покажа. За първи път виждаме нагледно как става това в първи епизод на Супермен. Там баща му подарява един такъв камък и той мигновено научава всичко. Представете си, че отивате утре на среща с потенциален съпруг или работодател. Няма значение. И той се оказва по случайност японец. Без такъв камък не може да се справите. Хващате го, влизате в тоалетната, например, допирате го до главата, пожелавате си нужното знание, излизате и вече говорите японски. Та вчера съм обикаляла в гората, два успях да намеря. Аз са вече два чужди езика виждам. Виждам, да. Подарявам ви го. Ето. Виж, за самоотбрана мога да го ползвам. Но по принцип философският камък се предполага, че е третият вариант. Хареса ми този пример, който дава Люси, но искам да ви кажа, че и вие сте съгласни, естествено, че човек трябва много да внимава на каква цена му се случват тези неща. Пращайки детето си навън на една невръстна възраст, имате ли идея точно в каква среда ще попадне? Имате ли идея дали няма да му липсва повече семейството и по-късно няма да носи на гърба си един огромен стрес? Аз имам много такива учители. Твой избор ли беше това, че ти замина там да учиш? Изцяло твой избор. Ама той вече по университета, той за колеж. Значи... Аз ви казвам за това момченце, с което говорих, за което ви казах. Той каза, момичета може да не издържат, много е трудно. Аз тръгнах момче, върнах се мъж, много съм се развил, но не съм убеден, че сестра ми ще издържи. Казвам го в подкрепа, може би трябва в университета да се там човек в чужбина, не в колежа. Аз познавам един млад мъж, който отишъл в колеж в чужбина и толкова се е комплексирал в тези години, че е бил сам, че няма приятел, че няма роднини, че няма подкрепа. И прекрасен, способен, хубав мъж, сега е много комплексиран. Подкрепа на това, което казваш. Добре, каква е разликата между чуждите българските студенти? Явно има някаква разлика. Ще кажа толкова различно значи, там да се учи. Всеки студент там има много ясна представа какво ще му се случва не само в близко бъдеще, а какво ще прави след година-две. Но така или иначе това по никакъв начин не го разконцентрираш сутрин като стане да върши абсолютно точно и ясно това, което има като задание. Това, което тук се случва според мен, е, че много родители вкарват на децата си амбиции, които са им абсолютно чужди, с един стандартен обществен репертуар. Абсолютен репертуар е това, което слушам. Знаете ли, че при мен идва, да кажем, цяло семейство. Баба, майка и баща и водят момче, което е страхотно високо момче. Той не може да вземе думата от тях и те ми казват той какво иска през цялото време. Това е много показателен пример. Това е показателно, че това си е диагноза за обществото ни. Ако един университет там приеме някой от нас, това е защото си успял да си организираш кандидатстването, да си напишеш писмо, да ти се обадят, да вдигнеш телефона и на някакъв език да комуникираш с тях. Аз нещо какво си мисля обаче, че какво е най-голямото предимство на образованието в чужбина, че там те следят как се развиваш и след това има връзка между бизнеса и съответният университет, докато тази връзка тук все още няма. Това, което постоянно говорим, че трябва още от втори, трети курс студентите да бъдат следени. Те, които имат специални качества, които наистина са много. Знаете ли кой е най-активният отдел в Харвард? Тогава вече най-активният отдел е този, който се занимава с бъдещата ти професия. Нарича се Career Center и ти задължават да го посещаваш, защото ти си част от една структура, която не може да си позволи, ако е инвестирал усилия във Васил Стоянов, след това той да отиде и да бере череш. Така. Те искат този човек да се реализира, защото това определя рейтинга и ранка на един. Ама ето това, което говорим. Значи те искат да останат най-добрите при тях, нали така? А това, което ние не правим тук и което Ива искам да ти кажа, нали всички сме Европейски съюз. Обаче защо другите страни, като Германия, Франция, те искат да останат при тях тези, които са от всички страни най-добрите? Това, че както каза Васил, той им
правят връзка с бизнеса, означава, че те ги набутват някъде. Почти си е набутване, между другото. Почти си е набутване. Много трудно можеш да откажеш оферта. Ама добре да става тогава. Значи те желаят тези хора. Няма значение откъде. Ама искам това да се случи в България, Данила. Искам това и в България да се случи. Ето той се върна в България. Когато не можем така с лека ръка. Направи една такава чудесна връзка с бизнеса. Има реален рейтинг, който да е поне в 500. Тогава, да. Ама защото, Ива, проблем е ето това, когато постоянно плюем българското образование, ние не даваме шанс наистина на хората да предпочитат да работят тук и този процес да започне. Ние постоянно от 20 години говорим, че това е верно. Напротив, ние постоянно говорим срещу това образование. Такива жени ние постоянно говорим срещу това образование. Не, значи, моя съвет, ако мога да дам някакъв съвет въобще на родители с кандидат студенти, оставете ги те да решат. Нищо фатално няма, ако пропусне една година. Тази година не е пропусната. Ако един човек не е озрял за това, което ще му се случи, по-добре да стои, да съзерцава природата, нещо да върши. И това ми е наистина малко обидно, искам да ви го споделя. Сред студентите ми виждам много, които използват образованието единствено за алиби да бъдат хрантутници. Значи в България се изградим един стереотип, че докато учи детето, мама и тати ще го финансират. Има университети, където не говоря за най-престижните, където си плащаш и си караш и така нататък. И според мен най-добрият вариант е родителите да остават детето си да се прибори с желанията си и да си осигури естествено и прехрана. Не може на 26-7 години има студенти, които са абонати на родителите си за издръжка. Това по света го няма. Това е абсурдно. Той да учи и ние ще си го издържим.